Да, здравейте официално, уважаеми гости в Zoom и всички други зрители, които ще се включат по-късно. Аз съм Вили Желязкова, докторант съм в Националния природонаучен музей към Българската академия на науките. И също както и Тони се занимавам с прилепи. Ето защо за мен е много голямо удоволствие да съм модератор на това събитие. Всъщност, страстта на Тони към прилепите изиграла немалка роля в това и аз да се запаля толкова дълбоко по тези животни. И аз изключително много се радвам, че толкова много неща сме споделили заедно както в житейския, така и в изследователския си път. Ако искаш, Тони, още нещо да кажеш като представяне. Ами, първо искам много да ти благодаря за това, че се отзова. За зрителите, които всъщност не знаят, Вили е един от най-страстните изследователи на пещери, които аз някога въобще съм виждала. Всъщност, нашия път съвместен започна преди доста години вече. Аз не си спомням ние кога се запознахме, но определено беше преди поне 15? Не, може би да. Може би по-малко. Не сме чак толкова. Така или че Вили сама по себе си носи една цяла вселена от знания зад главата си. Така че, ако случайно аз не мога да отговоря на някой въпрос, сигурна съм, че тя може да направи бекъп. И все пак може би е добре и аз самата да се представя, тъй като може би някой случайно е попаднал на този линк и това е шанса ние да го сграбчим в лапите на научното знание и да му покажем колко интересни неща има на света, които може би хората не са знаели преди, а може би вече са ги знаели, но ще ги чуят по друг начин. Аз се казвам Антония Хубанчева и съм докторант към Института по екосистемни изследвания, по биоразнообразие и екосистемни изследвания към БАН и към Института по орнитология в Макс Планк. Орнитология, това е всъщност науката за птиците, обаче по случайност изследователската група, в която работя, се занимава с прилепи, така че птиците не са прилепи и прилепите не са птици. По случайност се помещаваме под един покрив. Аз правя своята докторантура. Нека да кажем, че съм така почти към края на своята докторантура, която изследва сложните връзки между прилепите и техните жертви. Това са едни много специални насекоми, които хората просто наричат скакалци. Но всъщност има много различни видове скакалци, които са толкова далече отдалечени един от друг, че всъщност са се в еволюционно отношение те са се отделили преди въобще бозайници като нас да се измъкнат изпод изпод хрупите на дърветата. Всъщност аз се занимавам с дългопипални скакалци. Това са едни животинчета, които през нощта всеки от нас е чувал лятото. Те издават едни такива стържещи звуци. Това не са мелодичните песни на щурчетата, които са тур-тур, всеки знае щурчетата. Дългопипалните скакалци са всъщност далечен роднина, много далечен роднина на щурците. И те също така пеят своите песни, като търкат крилцата си едно в друго. И по този начин издават едни песни, които ние всичките сме чували, просто не са ни правили впечатление. Така че, когато отново мине зимата, дойде лятото и започнат насекомите отново да пеят, опитайте се да послушате малко нощта и ще видите всъщност колко много различни насекоми пеят. Така или иначе, тук сега пак говорих повече за насекоми, но моята най-голяма страст и най-голяма любов винаги ще си останат прилепите. И хората, до които са ме довели прилепите. Да видим дали има някакви въпроси. Ще ме зарадваш ли с нещо?
Ами все още хората в света са срамежливи, но аз пък мога да започна с собствени коментари и въпроси, каквито ви да ги в изобилие. Първо искам да кажа, че това, което на мен най-много лично ми хареса в филма, е това съчетание на различни научни дисциплини, някакви хора, които се занимават с инженерна работа, с хора, които се занимават с екология. И всъщност това е един все още рядко прилаган, но страшно успешен подход, който води до много по-големи идеи, отколкото ние можем сами да измислим. И искам да те помоля, разкажи повече на хората всъщност за изследователската станция в Табачка. Не всички хора в България си дават сметка, че всъщност в едно малко село в Русенска област се помещава една от най-добрите станции за изследване на прилепи в световен мащаб. Как изобщо се е стигнало до това? Какво правят всичките тези световно известни учени в България, Тони? Знаеш винаги кога да зададеш правилния въпрос. Табачка. Табачка е едно от най-специалните места за мен на планетата. И аз, когато го казвам, наистина имам предвид, тъй като знаеш, че аз започнах професионалната си кариера, ако мога да кажа, по-скоро започнах да си играя с прилепи, когато бях още на 19 в Табачка, в тази селска къща насред едно малко селце в Русенски лом, отгоре върху платото. Русенски лом просто го е обвило в една прегръдка, всичко е в скали, едни много-много диви местообитания. И влизаш в една най-обикновена селска къща и изведнъж откриваш, че това е врата към някакво друго измерение на световна наука. Всъщност станцията в Табачка, тя принадлежи както България, както на България, така и на останалия свят. Тя беше създадена през 2007 година от доктор Бьорн Симерс, едно от най-светлите имена в световната наука, изследваща сензорната екология, сетивата на прилепите, взаимоотношенията между хищниците и жертвите. Бьорн беше влюбен в България и всъщност от много години си е мечтала да създаде тази станция. След като среща Тея Иванова, един друг много добър български изследовател на прилепи, те двамата решават, че ще си направят някой ден станция. Точно както ние си мечтаехме някога с тебе, че ще пораснем и ще бъдем истински учени. Така и те всъщност са си мечтали да създадат една истинска изследователска станция, в която да могат учени и студенти от цял свят да идват. И така всъщност се ражда наистина тази малка къщичка, в която от 2007 до сега са работили повече от, може би, стотина, ако не дори повече, от най-известните учени в света. Създадени са изследвания, които са публикувани после в Science, в Nature, в PNAS, най-големите световни списания. И наистина това е, ако мога да кажа така, бойното поле на голяма част от научните открития през последните години, свързани с сетивата на прилепите и на техните жертви. В момента станцията всъщност се движи от изследователската, от моята изследователска група, от доктор Холгер Гьорлиц, който всъщност видяхте, този млад, весел и прекрасен човек, който имам невероятния късмет да е моя научен ръководител. А той всъщност е и ръководител на станцията. И заедно с него, с моите колеги и с много-много други колаборатори от цял свят, всяка година се събираме там.
като много често хората си мислят, че това е някаква, как да кажа, сега тук ще правим еди какъв си проект, събираме се всички. Ами всъщност всеки си има различни проекти. Аз работя по моята докторантура, мои колеги от Дания правят постдок там, трети пък водят полеви курсове с студенти. А всъщност всеки работи по различни проекти. Това е едно от най-ценните неща, защото ни събира много различни хора, от които виждат проблемите по малко по-различен ъгъл. И тъй като ние живеем заедно, тя е наистина малка селска къщичка. Има 4 стаи горе, кухня долу, няколко огромни прекрасни летателни лаборатории, всякакъв вид различни устройства, има прекрасни условия за правене. Аз много силно окуражавам всички български колеги, румънски, въобще хората, които са на Балканите и около Балканите. Много силно се надявам да по-често да идват да работят при нас в станцията. Ние сме изключително отворени за работа с хора. И всъщност там, както стана ясно от видеото, там срещах и Клаус, и то съвсем случайно. В някакъв момент ми казаха, бе, тук ще намериш ли при някоя баба да настаниш един Клаус? То Клаус сега, къде ще го настанявам? Пък това Клаус наистина се оказа човек, който просто моментално се превърна в изключително добър приятел. И всъщност това е, може би, най-ценното на станцията. Тя превръща колегите в приятели. И така се ражда най-красивата наука и най-вълнуващите изследвания. Всъщност Клаус преди 2 дена стана горд баща на малко момиченце, така че сега аз съм още по-развълнувана да му пратя готовата версия на проекта и на това прекрасно нещо, което Гери създаде. Ами, честито на всички, на Клаус, за това голямо събитие в живота му. Аз започвам да се чудя напоследък, кое е по-трудно, да отгледаш дете или да завършиш докторантура, и все още да мога да си отговоря. Значи, така като си мисля, хората отглеждат по няколко деца, а защитават само една докторантура. Така че напълно възможно докторантурата да е по-оперничева. Но пък го има и другото това, че в един момент докторантурата едва ли ще почне да ти носи топла супичка, да си болен или нещо подобно. Така че, мисля, че може би така по-равно. Айде, като я завърша докторантурата и после след някой друго дете, ако искаш, пак ще си говорим. Може, да. А после пък можем да и разширим и следното, ако пък децата ти запишат докторантура, какво трябва да ги правиш. Всъщност ние в нашето семейство сме така. Аз си спомням с майка ми, с Лили, с сестра ми, която е по-малка, с бебето на коленете и пишеше дисертация. И аз не знаех тогава какво е това дисертация. И баба ми казваше обаче, не дей сега да ходиш при майка ти, защото тя пише дисертация. И аз от тогава останах с впечатлението, че дисертацията е много голямо, много важно нещо, толкова важно, че майка ти да ти обръща внимание. Махове беше страх от тази дисертация, мистериозна. Ами правилно! Мисля, че отношението ми сега не се е променило. Разкажи ни за прилипите всъщност на табачка. Ние разбрахме сега твоя разказ, че дори няколко човека с една хубава идея вече са способни да създадат такова голямо нещо като цяла изследователска станция. Но всъщност прилепите са това, заради което станцията се намира именно на табачка, нали така? Точно така. Всъщност прилепите са основното нещо. Приятелство и прилепи. Горе-долу тези две неща. Имаме в България първо се срещат 33 вида прилепи, но някои от тях се срещат доста рядко, други пък са много трудни за намиране. Като, например,
големия гигантския вечерник, който аз още не съм държала в пръстите си. Тези пръсти, това е единствения вид прилет, който не са държали от фауната на България. Но има и такива, които живеят в големи колонии, събират се заедно, заедно отглеждат малките си. Това са обикновено прилепи, които живеят в пещери. И всъщност около Табачка има три различни пещери, в които има безброй много пещери, но три важни за прилепите пещери, в които има големи колонии, от които всъщност ние можем да лавяме прилепи без да ги безпокоим. Обикновено ние имаме, как да кажа, едно такова вече семейно усещане за тези колонии. За нас също толкова важни, колкото и това да знаем, че нашето семейство се чувства добре, това да знаем, че колонията има някакъв проблем, за всички нас винаги е голям проблем. За радост, за сега се развиват много добре. Това са колонии от големи нощници, остроухи, остроухи, нощници, подковоноси и така нататък. Обаче виждам, че имаме няколко въпроса. Това е чудесно. Видим сега какво можем да... Какво интересно ще можем да разкажем или пък да научим. Да, аз направо ще прочета въпросите, за да могат всичките ни зрители да ги чуят. Първият от Кремена. Браво на Кремена за смелостта. Така както и в разговора до момента, и във филма, си спомена, че международният екип е нещо, което се спомена многократно. И като участник има такъв, бихте ли казали защо е важно за науката да имаме различен бекграунд, културни, образователни кодове, през които да работим? Именно. Между различния поглед върху нещата, това е нещо безценно. Наистина най-ценното нещо на станцията в Табачка, но и като цяло на научните екипи е това, че всички сме идваме от различно място. Без значение дали това е различно физическо място, географско или пък различно социално място. Ето, например, ти си отведена с идеята за наука, докторантура, имаш един поглед върху нещата, има хора, които имам колеги, които всъщност са първите хора в тяхно семейство въобще, които се занимават с наука. Това дава много различен поглед върху нещата. Но за мен едно от ключовите неща е, че науката е нещо много комплексно. Едно научно изследване, за да бъде качествено, трябва да бъде погледнато от всеки възможен ъгъл. Трябва да има. Не трябва да има пукнатина в него. И колкото и да се опитваме, ние сме ограничени от собственото си. От собствения си мироглед, от начина по който виждаме света, начина по който мислим, от нашата сензорна екология, нашата лична сензорно възприятие. Моето сензорно възприятие е едно, на съседката сензорното възприятие е съвсем различно. И всъщност точно това ни помага. Да пък на баба ми съвсем, тъй като бабо, извинявай, аз в момента съм заета, така че не мога да говоря. Ами баба, по-късно ще вечеряме. В момента съм наживо. Така. Ето това са неща, които всъщност може и точно в разни такива дребни прекъсвания. Примерно баба ти отваря врата, за да те пита дали ще вечерята, и точно в този момент може да ти хрумне нещо важно. За да отговоря малко по-конкретно на това, защо трябва да е международна науката, защото всеки идва с собствения си скилсет, със собствените си умения. Аз разбирам, нека да кажа, на мен ми е интересно начина, по който дивите животни
живеят своето ежедневие, своя обикновен живот, дивата природа. И от малка съм се научила да го наблюдавам това. Но и съответно това ми дава силата да задавам някои важни въпроси. Обаче аз не знам как да отговарям на тези въпроси. Точно за това имам нужда от научния си ръководител, който има много, много стабилен, стабилни основи по биофизика, по това как е устроен мозъка на прилипите, мозъка на скакалците, по това как протича информацията, какви микрофони могат да се използват и така нататък, до това всъщност аз каква техника мога да използвам. Това е нещо, което Клаус може да ми помогне. До това всъщност как се програмира в MATLAB или в някаква друга програма. Програмирането е нещо, което е много важно за модерния биолог. И всички тези неща ние ги учим само защото имаме много различни хора в екипа си. Така че и ето сега всъщност Не просто различни научни, различни полета от науката идват на едно място, ами в момента сме заедно заради изкуството. Трябва задължително учените трябва да могат да споделят своите открития. Ние трябва да можем да кажем какво сме намерили. Обаче, откъде пък ние ще знаем как точно да го кажем? Ами ето за това трябва да питаме хората, които знаят. И това са хората на изкуството. Науката и изкуството са създадени да вървят ръка за ръка. И по този начин всъщност достигаме до повече хора. Знаем, че в момента изключително широко, особено социалните мрежи ни дават възможност до допир до всякаква информация, голяма част от която е абсурдна. И хората, ако не знаят, ако не им е предадено правилна информацията, те могат наистина да тръгнат по някакви много криви пътечки и всъщност да си мислят, че само по пътя на логиката, но без стабилна основа, могат всъщност да достигнат нещо. И науката и изкуството са по-големи от размера на една единствена глава, така че е толкова прекрасно, когато множество глави се съберат да си сътрудничат. Преминавам към следващия въпрос, то от Гергана. А можеш ли да разкажеш малко повече за тези експерименти с прилепите? Какво правите точно в тези стаи за летене? Това ми е най-любимата част, защото, например, ще говоря конкретно за моите експерименти, но те са, поведенческите експерименти са толкова разнообразни, колкото и поведението на животните и на хората. Всъщност, може би преди да започна да говоря за моите експерименти, е добре да разкажа моята визия за това какво представлява изследването на поведението на животни. Сега, ако си представим, че всичко, което прави едно животно, всяко едно поведение, примерно, отиваме, излизаме навън и виждаме една птичка, която пее. И в това има всъщност толкова много неща. Можем да кажем, че това е едно кълбо от различни фактори, различни поведения, различни всякакви взаимовръзки и взаимодействия. Едно кълбо от много оплетена прежда. Всяко едно поведение, всяко едно взаимодействие е различен цвят от тази прежда. Сега обаче ние се интересуваме, ние не можем, цялото кълбо нищо няма да ни каже. Цялото кълбо ще каже птичката пее, това е. Обаче, ако искаме да разберем добре, защо е избрала да пее точно на това клонче? А вярвайте ми, това е много сериозен въпрос. И има цели изследователски групи, които се разбират, защо птичката пее точно на това клонче. И ние ако просто искаме, и това е една червена нишка в тази оплетена кълбо с прежда, има само една нишка, която ни интересува. Ако я хванем и издърпваме,
всъщност ще унищожим тази нишка. Няма да може да разберем, защото тя е формата, цвета и всичко е свързано. По същия начин изповедението на животните. Ние ако хванем едно животно и го стоварим в лабораторията и чакаме са, кажи ми, защо така се държиш? Ние няма, ще разберем, ще получим отговор, но този отговор няма да е верен, няма да е отговора на въпрос, който ни интересува. Затова всъщност в изследването на поведението на животните, ние трябва да хванем тази нишка и съвсем внимателно да помислим как можем да измъкнем от цялото това кълбо с прежда, без да нараним тази нишка. И точно това се опитвам аз да правя в моите изследвания. Аз хващам един див прилеп. Аз едно една дива мечка. Представете си мечка. Ако хванете една мечка, отидете в Балкана, хванете една мечка и я турите, нали, оцелеете и я турите в една стая и кажете, айде сега, дръж се естествено. Еми тя няма да се държи естествено. Същото и с прилепите. Обаче ние имаме една много, много голямо оръжие. Апетита на прилеп. Те са адски лакоми състания и обожават да ядат. И в момента, в който им дадеш червей, брашнени, ние ги храним с ни такива ларви на бръмбари, брашнени черви, в момента, в който им дадеш, те са много сладки, много хубави, аз съм ги опитвала. И тук няма как да не ги опиташ, тъй като ядат и мляскат и просто тотално и си кажа, бе, тай да ви да какво е това. Така да даваш им един брашнен червей, и те тотално забравят всичко лошо на този свят. И си казвате ми, добре, дай, кажи сега, какво ще правим. Всъщност, това, което аз правя, е да хвана дивите прилепи, да ги обуча. Първо, те трябва да се чувстват комфортно с мен. И това е много дълъг и труден процес, но всъщност, първоначалната част, това да започне да ме харесват, обикновено отнема една-две вечери. Но след това аз трябва да ги обуча постепенно, бавно, бавно, стъпка по стъпка, те да се чувстват комфортно, да се чувстват естествено в тази лаборатория. Примерно в експеримента, който показахме в тази арт-инсталация, аз имам един дълъг тунел, разделен с завеса. И прилепа е обучен да чака в едната част, в края на коридора. Значи, когато се дръпне завеса, той трябва да излети, да отиде в в другата част на летателната стая, да изяде едно брашнено червече оттам, което виси на корда насред, просто от тавана виси от корда, да го изяде и да се върне обратно. Това добре. Обаче аз всъщност след това, след като ги науча да правят това нещо, което е адски сложно, отнеми 4 месеца на мен и на моите прекрасни студенти. Аз също имам късмета да работя с много, много прекрасни студенти. Изключително талантливи, млади хора, нахъсани, които също дават толкова много нови идеи за моите изследвания, за техните изследвания. И заедно с моите студенти, ние всъщност 4 месеца трябваше да ги обучаваме тия прилепи, за да ги научим да ги правят всичките тия неща. И накрая им пускаме звуци от скакалци, от щурци, от такива неща. Искаме да видим как всъщност тези звуци ще повлияят на ловния успех на прилепа. Дали прилепа ще успее да го хване, защото преди те успяваха да ги хванат всичките. Вече като им пускаме песента на ония скакалец на Розполия Нитидула, и те всъщност не могат вече да го хванат, защото просто не мога да си използват ехолокацията. Затова беше един много дълъг отговор на един относително кратък въпрос. Въпросът е кратък, но имаше съдържание. Аз малко се сетих за тези законите от квантовата физика, както не можеш да знаеш едновременно да скоростта е местоположението на един електрон. Така всъщност си помислих, че за поведението на животните ти много добре каза, че наистина много внимателно трябва да помислим какъв дизайн да направим за нашия експеримент, така че да не сме ние, които повлияваме на резултата. Така, да се каже, да накараме животното да се държи естествено. И особено с прилепите това е много трудно, защото ние трябва да ги сложим в едно изкуствено местобитание в летателната стая. Нали? Тъй като летят през нощта, няма как да ги наблюдаваме толкова лесно в самото им диво местобитание. И
Като си говорим за влияния, аз ще премина към следващия въпрос от Павел Стов, предполагам, че истинския. Оказало ли е влияние изкуството върху научния поглед, върху самото изследване на прилепите? Много интересен въпрос. Оказало ли е влияние изкуството върху изследването на прилепите? Аз мисля, че всъщност изкуството е това, което е вдъхновило хората да изследват прилепите. Като за... По принцип, си говорим за човешкото желание да научаваме повече за нещата, които не разбираме. Всъщност, противовеса на страха. Науката е противовеса на страха. Изкуството е начинът, по който можем да достигнем до него. И всъщност си мисля, че точно заради всички тези неща, които чухме в филмчето за тези митове и легенди покрай прилепите, най-вероятно точно за това този италиански учен, чието има в момента се прави, а би трябвало да знам, тъй като е основателя на... човека, който е открил ехолокацията, и след него, естествено, няколко 200-100 години по-късно Доналд Грифин вече е провел първите експерименти. Мисля, че точно това е вдъхновило като цяло хората да изследват прилепите. А иначе за конкретно спалазани, точно така, спалазани, това беше името на италянеца, който пръв се досетил, че има нещо в прилепите, че да могат да летят така в тъмното. А иначе за конкретния проект, той винаги е съпътстван от изкуство. Въобще моята цяла докторантура е доста съпътствана от изкуство, тъй като просто за мен това е важно. И наистина аз мисля, че това е най-красивия начин ние да споделяме това, което правим. Всъщност, ние с Гери сме работили преди. Някои от вас може би дори са имали възможността да присъстват на това вълшебство, което тя беше създала преди много години, Ева Бехштайн. Старата водна кула в Лозенец. Това е една много любима постройка, може би една от най-любимите ми постройки в София. Една кула от тялото обрасла с брашлян и преди едно 10-12 години, може би, ние я населихме с прилепи, вкарахме вътре гората на Странджа, увесихме и хора, по-скоро ги увеси надолу с главата да разказват личната история на малкото прилепче в Бехштайн, която е Бехштайнов нощник. Така, сега ще ми се наложи да... Извинете ме за секунда. Да, аз също си спомням тази хубава нощ на прилепите и постановката за Ева Бехштайн. Наистина беше уникална и аз се надявам в бъдеще много по-често да става това сътрудничество между наука и изкуство. Аз съм много съгласна с Тони, че те просто са създадени да вървят заедно и изключително много, получава се нещо като резонанс, изключително много се допълват помежду си науката и изкуството и заедно създават нещо повече, отколкото просто сбора между тях по-отделно. Но направо преминавам към следващия въпрос. Много благодаря на всички хора, които се включват с въпроси. За нас това е много, много важно и ни уверява, че има смисъл в това толкова време да отделяме, говорейки за нашата наука. Ето какво казва Ина. Благодаря ви, че споделяте любовта си към прилепите с нас. Дали може да ни разкажете малко повече за това как COVID-19 и представата, че прилепите са виновни за избухването на пандемията, се отрази на вашите изследвания и на изследователските центрове и екипи тук и по света? Дълъг въпрос. Много важен.
Не беше лесно. Всъщност, ние в Европа сме малко привилегировани. Нашите колеги в Щатите, на тях им е забранено да докосват прилепи, да влизат местопитания на прилепи. Тъй като много правителства се подлъгаха по тази емоционалност да спрат какъвто и да било достъп до прилепите, тъй като поради различни причини, но най-вече, всъщност, честно казано, най-вече заради тази идея, че COVID-19, всъщност, че SARS-CoV-2 вируса, който причинява COVID-19, идва от прилепи. Всъщност, много правителства на много държави се подлъгаха да намерят лесното и, честно казано, популистко решение да избиват прилепи и да спират абсолютно всякакъв достъп на когото и да било до изследвания. Включително правителството на щатите. Знаем, че щатите имаха един доста турбулентен период последните няколко години. И всъщност на всички учени им беше забранено въобще да докосват прилепи. А всъщност може да си представите колко сериозен проблем е това, защото вместо всъщност да помагаме по този начин, вместо по някакъв начин да се движим напред към решението, ние правим точно обратното. Точно сега е момента, колкото се може повече да разберем не само за прилепите, а за цялото биологично разнообразие. Тъй като тези пандемии, в крайна сметка, като му теглиш чертата, те са причинени от загубата на биологично разнообразие. Ако ние не бяхме унищожили толкова много естествени местообитания, нямаше да имаме този сериозен проблем с тези често избухващи пандемии и, за съжаление, в бъдеще ще го имаме и по-често. Но специално сега е моментът ние да разберем още повече. Иначе, може би най-трудното, мисля, че беше в лично отношение, в личен план. Ние сме много големи късметли да работим в една световна общност, която е много добре свързана и много, много добре, много добре комуникират учените помежду си, специално хората, които занимават с прилепи. Доста често и всъщност повечето от нас, ние сме много добри приятели, без значение дали живеят в Австралия, в Европа, в Щатите или някъде другаде. И всъщност ние много си говорихме. Не само с приятели, като цяло в общността, едно от най-трудните неща беше точно това, че ние всички, които се занимаваме с прилепи, защото ги обичаме и защото до голяма степен обичаме и хората. Ти не можеш да... Да се грижи за човечеството, да те грижи за човечеството, без да се грижи за околната среда. И всъщност, ние, които започнахме да се занимаваме с прилепи, защото ги обичаме, изведнъж се стовари цялото това нещо на главата ни. Буквално всеки ден валяха обаждания от граждани. Намерих прилеп тук, сега ще се разболея от COVID-19. Тук искам да го изгоря или пък вкъщи има колония с прилепи. Махнете я от тук или ми кажете как да ги изгоря. Много страшни неща. Хората започват постепенно да разбират. Мисля, че до някъде и с много голямото усилие и търпение на учените, които изследват прилепи. Не само учените, има много природозащитници, които не е задължително да се занимават точно с наука. И това всъщност, това помага. Наистина, страха е опасно нещо. Страха ни кара да взимаме грешни решения. И както казах, единствения начин е познанието. Така че, мисля, че нещата се движат в положителна посока, колкото и да изглежда понякога трудно да го повярваме.
Тук показа, че обратното на страха е познанието. И не знам защо не се сетих за епизода от Замръзналото кралство, където казваха, че обратното на страха е любовта. И тогава лошата магия с замръзналата принцеса се развали. Аз тук мога да ги свържа двете неща, защото нашето познание за прилепите, то именно се корени в любовта ни към тях, иначе ние никога нямаше да се насочим към тази тема. И тук, между другото, искам да благодаря страшно много и на журналистите, които във времето на този повишен интерес и направиха труда да прочитат невероятно много информация и да направят наистина качествени материали. За нас това значи много. Ние, партнирайки с един добър журналист, може наистина да достигнем до много хора и това да има значение. И много е важно наистина хората да разберат, че опазването на природата, то не е в противоречие с грижата за общественото благо, за нашето здраве, за икономиката дори. Много често политиците се опитват да противопоставят тези неща. Когато, например, природозащитници излязат и казват, ние искаме да опазим горите на Пирин или ние искаме да опазим българското Черноморие, и те казват, ето вижте сега, тия еколозите са против икономическото развитие, вие заради тях няма да си вземете заплатите. Това не е вярно. Това е толкова грешно, колкото е нещо възможно да бъде грешно. Биоразнообразието е това, което в момента е наистина ключа към човешкото благосъстояние. Без здраво биоразнообразие ще има много повече пандемии, ще имаме много повече заболявания, свързани с мръсна вода, мръсен въздух. И всъщност грижата за биологичното разнообразие е най-лесният, най-евтин начин ние да се грижим за собственото си здраве. Всъщност, преди няколко дена излезе доклад на една международна група от учени, които изчисляват вече в пари, че превенцията на заболявания чрез опазване на биоразнообразието е 100 пъти по-ефтина, отколкото реакцията след това. И въпреки това хората продължават да се учат по трудния начин. Много се надявам това нещо да се проведи. Но виждам, че има следващ въпрос, така че преминавам към него. Бих искал да попитам дали еколокацията при прилепите работи постоянно или я включват когато им трябва? Много забавен въпрос. Уволявам този въпрос. Това вече наистина е хардкор в моята област. Особено мой научен ръководител, той е просто такъв гигантски авторитет и мозък, когато става въпрос за ехолокация. Всъщност, при прилепите ехолокацията, общо взето до някъде ехолокацията е това, което прави прилепите прилепи. Обаче, също така е и активния полет. Общо взето, ако трябва да си затворим очите и така и да кажем, нали, бе, кажи сега какво е прилеп, какво прави? Какво прави прилепа? И прилепа издава ехолокация и прилепа лети. Истината е, че ние все още не сме напълно сигурни кое идва първо, ехолокацията или полета. Има доста сериозна научна дискусия по въпроса. Вече като че ли леко започва да се изясняват нещата, но е трудно. Защо го казвам това? Защото те са свързани. Ехолокацията и полета са свързани, тъй като споменахме в видеото, споменахме на едно място, че скакалеца издава звук, песента на този скакалец, който аз изследвам, издава звук, който е 100 децибела от един състояние или 140 децибела от мястото на произвеждане на звука. Това е нечовешко. То е буквално нечовешко. Това е потрясаващо силен звук отвъд прага на болката. Единствената причина, поради която аз не съм тотално оглушала заради тия гадове, е това, че просто по-голяма част е ултразвук и моят ухо не може да го възприеме. Обаче всъщност прилепите издават дори по-силен звук.
140, дори понякога и повече от 140 децибела, който би трябвало да изразходва страшно много енергия. Тоест, не знам дали може да си представите едно ето такова, толкова голямо прилепче, ето, за да видите колкото върха на палеца ми, което тежи 4 грама и половина, 5, може да крещи не по-силно от вас, не по-силно от съседа от горния етаж, ами крещи по-силно от бизон, по-силно от чука, с който се разбива там по графа, когато правиха това. Това е адски много енергия. И всъщност бихме си мислили, че те наистина биха пестили и биха включвали само когато наистина им трябва. Обаче има така една гениалност, която просто когато учените я разкриха, бяха толкова щастливи, като малки деца. Всъщност еколокацията на прилепите е почти безплатна. Т.е. тя не им коства тази безумна енергия, която на нас би ни коства. Става просто, ти казвам доста, както може би сте забелязали. Освен това има много силен глас. Това ме изморява адски много. Аз след на края на тази сесия ще съм мъртва от умора. Обаче прилепите не са, те крещат по цяла нощ. Хватката е, че те всъщност използват летенето, когато вдишват и стласкат си крилата, издишват и тогава издават звука. Т.е. те всъщност използват летенето, за да продуцират този много силен звук. Така че те всъщност я колокират през цялото време. Обикновено прилепите наистина я колокират почти винаги. Обаче, напоследък, последните няколко години започнахме с невероятното разширяване на възможността ни за всякакви джиджавки. Получава се... Току-що ми казаха, че ми се получават някакви заглушавания, за което се извинявам. Сега може би е по-добре. Сега, последните няколко години толкова... буквално изригна този бума в технологиите, които ние може да използваме и ние ги използваме с най-голямо удоволствие. Започнахме да откриваме все повече интересни неща. Например, прилепи, които крадат ехолокация. Това е нещо, което съвсем наскоро го разбрахме, колеги от щатите, че понякога се случва един прилеп лети и ехолокира и си търси плячка. И зад него обаче лети един много близко. И ехолокира и той. Нали? Обаче в някакъв момент всъщност предния продължава да си търси плячката и задния млъква. И всъщност слуша ехото от предния. И в един момент, когато първия прилеп открие плячката, задния просто се шмуква отзад и му я краде. Просто защото използва неговата ехолокация. Друг такова, много интересно, но все още не сме го публикували, забелязахме го наскоро, е, че понякога прилепите, когато излизат, примерно, от пещерата, не винаги издават звук, т.е. възможно понякога, ако те, понеже имат невероятна пространствена памет, невероятна, те всъщност са много по-добри от хората в ориентирането, в пъти по-добри. И те всъщност... Понякога, може би наистина, както вие можете с затворени очи да си влезете вкъщи, може би понякога го правят това, но това са само спорадични такива. Така че да, прилепите си използват ехолокация през цялото време, но понякога читват. Това ми се струва много хубаво да крадеш ехолокацията на някого. Следващия въпрос е от Мария. Тя иска да знае дали всички прилепи използват ехолокация или не всички. Например, плодоядните, какъв е техният случай? Всъщност ехолокацията е, както казах, е това, което прави прилепи. Обаче всъщност тя е правила прилепите много пъти прилепи. Ехолокацията е еволюирала няколко пъти в независимо една от друга. И всъщност прилепи
има различни видове ехолокация. Най-класическата, това, което ние знаем и за което горе-долу до сега си говорихме, звука се генерира в вокални, в струните, в ларингса, по същия начин, както и при нас, и излиза през устата. Не? И още след това горе-долу. Малко по-различен. Малко по-сладки са от мен и са по-пухкави. Обаче, и така. Обаче има и много няколко различни вида ехолокация, като например при подковоносите прилепи, при които отново се заражда звука в ларингса, обаче вместо да излиза през устата, той излиза през носа. Чакайте, аз по принцип имам тук една като дупчица в носа и такова, и щях да го покажа него, защото не, това е от тук излиза. Излиза през носа и излиза един постоянен тон. Те не чакат ехото, да чуят ехото, ами използват един потресаващо, това не е точно сложен, но нека да го наречем потресаващо сложен физичен феномен, наречен ефекта на Доплер, който всъщност, когато се движи звуковата вълна и всъщност се обекта, който звуковата вълна среща, също се движи. В един момент, всъщност, обекта, който се движи, той нагъва звуковата вълна и я избутва обратно, обаче, понеже всъщност той се движи и прави едно такова като балонче, т.е. частотата се увеличава и намалява. И всъщност това, което прилепа приема, освен че приема константното ехо на своята ехолокация, което е един чист тон такъв, освен това, приема и това буквално възелче от нагънат, от физически нагъната звукова вълна, което му показва къде се намира пеперутката. Това се нарича константно частотна еколокация и това подконосите прилепи го използват. Те са много далече еволюционно от подконосите прилепи. Обаче има и други видове еколокацията. Първо започваме да осъзнаваме колко са много. Плодоядните прилепи, споменахме ги. По принцип се вярва, че те не използват ехолокация. Обаче напоследък все повече разбираме, че те използват доста често ехолокация. Има един много известен вид, розето си. Как се казваше? Розето си Фиакос. Да, ама на такова египетски плодояден прилеп. Тъмън. Египетският плодояден прилеп, той също. Той цъка. Аз не мога да цъкам като египетски плодояден прилеп, но това е сигурно, защото не съм яла достатъчно банани. Той цъка с език и всъщност тази ехолокация буквално преди няколко месеца излезнаха едни статии, които показват, че е изключително добра и те могат да всъщност да си служат с нея в абсолютно пълен мрак. Така че тази идея, която имахме, че плодоядните прилепи разчитат на зрението си, на обонянието си, се оказва, че е доста по-сложна. Да, аз съм чувала, че всъщност слепи хора могат да се научат да цъкат с език и да могат да се ориентират по някакъв начин в пространството. Но иначе, доколкото знам, си има много видове плодоядни прилепи, които не ехолокират. Уникален ли е случай всъщност на египетския плодоядни прилеп? Има още няколко вида, които издават подобни цъкания. Наскоро ми се струва, че имаше още някакъв друг вид издаване на звук, който пък един друг вид плодояден прилеп издава, но за сега се вярва, че повечето плодоядни прилепи, тези тип летяща лисица, не издават ехолокация. Обаче, честно казано, аз очаквам да намерим някакви интересни неща там. Може би наистина има такива, които не използват, но е напълно възможно да намерим интересни неща. Аз предлагам да организираме експедиция на хубаво място в тропиците, за да проверим. Хайде! И следващия въпрос е от Владо. Стана ми интересно как става опрашването на растения от прилепи. И има ли видове прилепи в България, които опрашват растения? Това е много такава, как да кажа, много мръсна работа, това опрашването. Има изключително много видове по света прилепи, които се хранят с нектар или с някакви други части от растенията.
И те всъщност в повечето случаи дори използват растения, с които са много тясно еволюирали. Такива като, примерно, има едно много любим случай на едни малки тропически прилепчета в неотропиците. Това са Южна Америка, Централна Америка, там горе-долу. И там има една овивна като лиянено, което цвечетата му висят надолу и могат да бъдат опрашени само единствено от прилеп. Нито едно друго животно не би трябвало да може да ги опраши. Има някакви, дето крадат, примерно колибрите са супер скапани гадове, които таковат... А те прилепите могат да са гадове. Да, така да е, въпросът е, че има колибрите, които си крадат нектар от там между опрашването, но това е друг въпрос. Но прилепите всъщност зависват отдолу и се пъхат там в едни чашки и по този начин всъщност пият от нектара. И докато пият от нектара, има отгоре ги такова едни специални тичинки, които буквално е така им купат по главата. Обаче, всъщност, това, което е уникалното, че това растение, за да е сигурно, че прилипа ще го намери възможно най-лесно, под цвета, който е такава една чашка с много цветета отдолу, като канички, обърнати наопаки, този цвят отгоре има едно листенце. Едно листенце, което е буквално като чиния сателитна, с формата на сателитна чиния, което цялата му роля, единствената му роля е да насочва и да концентрира ехото на прилепите, за да увеличи сигнала, за да покаже, тук съм, мела ме опраши. Всъщност много от прилепите са много тясно еволюирали заедно с различни видове цветя, цветни растения. Обаче интересното е, че всъщност прилепите не са толкова щедри към цветята, както ние сме си мислили, или поне както аз си мислих. Наистина откриват цветето, докато пият нектара, целите се омазват, ама буквално стават жълти от прашец и след това излитат на някъде, отиват към следващото и този прашец, който се омазал, отива върху цветето и така. Общо ето голямо мазал, както казах. Обаче, който е наблюдавал прилепи отблизо, знае, че те са много големи чесници. Те се чистят повече, отколкото котките. За тях е много важно техните крила да са в много добра форма, да са чистички. Тази козинка, те имат много пухкава козинка. Много са суетни. Супер суетни са. И първото нещо, което правят, като се будат, разтягат се и почват да се ближат. И се ближат, примерно, тук, като си опънат крилцата и го опънат както маска на глад, много са сладки. Но въпросът е, че те непрекъснато се чистят и не могат да понасят да са изцапани. И всъщност какво се оказва? Че те след като преминат през цветето, изпият му нектара и след това сядат на някой клонче и се облизват целите и всъщност махат по-голяма част от нектара, от прашеца. Освен това, този прашец е изключително важен източник на протеини за тях. Така че те всъщност не ядат причината, поради която тези нектаропиещите прилепи не ядат насекоми, е защото те си набавят протеините, белтъците, белтъчините от прашеца на цветята. Което значи, че те прецакват цветята. Тоест не целия прашец, който трябва да отиде до седно от цвета, отива, но въпреки това остава достатъчно. Най-вероятно и растенията си имат начин да са сигурни, че ще се случи тази работа. Абе, в природата се някой го предсаква, обаче накрая нещата работят. Да, абсолютно. Това е едно... Най-уникално. Абсолютно непрестанно предсакване. Който си мисли, че животните са добри, а хората са лоши. Това просто... Всеки се опитва да извлече максимална полза, в която няма нищо лошо. Даже напротив, ние имаме концепциите за добро, за лошо. Много животни не са стигнали на тези концепции.
Продължавам към следващия въпрос, защото иначе ще преминем към около 8-часова дискусия към концепциите за доброто и злото, поне. Един въпрос от зрител, вошъл при Гергана. Как хората да отсяват научната информация от другата, която се представя за научна? Свидетели са често на смесване, от което следва масово объркване и вярване или съмнение в най-невероятни неща. И какво би посъветвала хората? Аз би била много щастлива да мога да отговоря на този въпрос, но понякога просто не разбирам. Наистина хората имат невероятната способност да вярват в това, че земята е плоска и всякакви други неща. Едно от най-важните неща е, че трябва да си проверяваме източниците. Ама проверявайте ме, хора, ако не натискайте, не кликвайте веднага шер, не споделяйте веднага първата информация, която, особено ако е нещо, което ви прави емоционални, не се подавайте на емоцията си, а проверявайте източниците. Как се проверяват източници? Копирате копи-пейст и в Google. И в Google, ако не ви излезе, ако ви излезе само някакви такива сайтове, нали, с такова, значи не е окей работата. И това е, за мен това е престъпление да споделяме информация, която не сме споделили. Това наистина може да коства живота на някого, а вече всъщност го виждаме на реално, как реално се случва. Кога една информация е научно достоверна? Значи обикновено тогава, ако една информация е научно достоверна, има цитиран източник. Има цитиран доктор Еди кой си от Еди кой си университет, каза Еди какво си. Или изследването, публикувано в Еди кой си списание, казва Еди какво си. Ако ги няма тези неща, може би отдолу най-накрая на статията ще има някакъв линк. Ако не откриете, копирайте го това нещо в Google и го потърсете. Защото просто иначе ние ставаме, не просто ставаме жертва на всякакви различни, буквално, как да кажа, някой се възползва от нас, не просто, че някой се възползва. Ние като личности ставаме виновни за това да споделяме информация, която всъщност наранява обществото и може да коства нечий живот или в бъдеще може наистина много катастрофални последици да има върху обществото, върху цялата структура на нашето съвременно общество. Така че проверявайте си източниците. Да, много благодаря на Тони за отговора и на човека, който зададе този въпрос, защото в днешно време с всичките тези социални медии, които са по принцип нещо прекрасно, наистина много трябва да внимаваме за проверката на информацията и това си е отговорност на всеки един от нас. И между другото, Тони, ти в началото каза нещо много интересно, че науката за това можем да и се доверим, защото тя се съмнява в себе си. И аз искам още веднъж това нещо да го подчертая. Значи, няма такова нещо. Първо, ако статия започва с учените казват и няма цитирани кой учени, значи това се глупости, защото самите учени не винаги са на едно мнение, особено когато става дума, да речем, ето примерно сега много читат хората за COVID-19, учените изобщо не са на едно мнение, защото тепърво смисъл това изследване, което се провежда от една година. Няма как резултатите ни да са сигурни. Тоест, когато се появи някой по телевизията и каже, аз ще ви кажа сега истината за живота, Вселената и всичко останало, това вече няма значение какво ще ви каже човека, то може да се окаже по случайно звярно, но това вече не е научно изказване. Науката, тя с това се различава от религията или всякаква друга някаква фанатична догма, че тя може да приеме, че е сбъркала. Може ние в някакъв момент да добием нова информация и това, което сме си мислили, че е вярно, да се окаже, че не е вярно. Тоест, доверявайте се на факти, не се доверявайте на авторитети. Ето следващия въпрос, преминаваме към него, мисля, че много ще ти хареса. Има ли животни, които могат да заглушават ехолокацията на прилетите, подобно на стел технологията в авиацията? Бам, право сълта! И аз така скромно да кажа, ми има. Краткият отговор е да.
Но, както вече сте разбрали, аз кратки отговори нямам. Аз съм известен майстор на краткия разказ. Значи, всъщност, има досега има само две животни, за които знаем, че могат да заглушават ехолокацията на пилените. Едното, първото беше голям научен фурор. Преди едно 10-15 години, може би, нещо подобно беше публикувано това изследване. Става въпрос за една нощна пеперуда. Сега, тая интимна връзка между нощните пеперуди и прилепите. Това е една много, ще кажа, love-hate relationship, обаче от едните е доста love, от другите е доста hate. Това е една сага, която е по-дълга от латиноамерикански сериал, направо вече го избива на към турски. Всъщност тя започва преди 65 милиона години. И тогава всичко се е било наред допреди. Де-факто тя започва, първите епизоди най-вероятно започват още преди 150-100 милиона години, когато се появяват пеперудите, нощните пеперуди, те първо са нощни. Обаче това са най-вероятно скучни епизоди, тъй като на тях нищо не им се е случвало, защото динозаврите не са можели да летят нощем. И съответно няма какво да ги... няма какво толкова много да ги закача пеперудите. Те също започват много да се разпространяват. Въобще гледат си кефа от всякъде. Обаче в един момент пада някакъв скапа на астероид, отрепва по-голяма част от динозаврите, остават само птиците, птиците са динозаври, между другото. И това всъщност дава възможност на една малка до този момент потисната група животинки, наречени бозайници, да започнат масово да си гледат кефаите. И тогава започва една масова радиация на различни групи бозайници. Тогава се появяват и матите, появяват се прилепите, и там гризачи и така нататък. И обаче тази работа с прилепите наистина прецаква много нощните пеперуди, тъй като изведнъж се оказва, че има едни адски ефективни хищници, които просто разказват играта на нощните пеперуди. И тия създания, които доскоро не им се налагало почти да си да използват уши. Въобще това е било. Какво е това нещо ухо? Знаем, че са имали тук и там някакви уши, нощните пеперуди, но трябва да разберете, че първо... започват масово да еволюират уши, нощните пеперуди, ама толкова масово и толкова много почва някаква истерия така сред нощните пеперуди, че различните семейства почват да еволюират уши на различни места. Има такива, дето на хоботите си им еволюират уши, такива на краката им, на задниците, основата на крилата, на главите, тук, там, общо взето абсолютно на абсурдни места има структури, които всъщност вършат функцията на уши, и това е за да могат те да чуват ехолокацията на прилепите. И като я чуят, и спират да летят и падат на земята. Нали? Това не е кой знае колко ефективно, било нас. Затова всъщност много от тези нощни пеперуди, които започват да радикално викат, сега няма как, иначе ще ставаме отровни. И почват, развиват се такива химични вещества и стават отровни и неприятни за прилепите. Защото прилепите няма как да го разберат преди да изядат пеперудата, каква е файдата, ако я изядат, нали, в крайна сметка, и чак тогава разберат. Затова пеперудите започват всъщност да предупреждават по някакъв начин прилепите. Ама как могат да ги предупредят? Те прилепите не виждат цветове, няма смисъл да са цветни. Нали, и такова. И затова започват всъщност да издават звуци. Издават такива едни звуци с крилата си, за да кажат, аз съм отровен, не ме яш. И прилепите се научават. Те си доста умни животни. И се научават и спират да ядат. Обаче пък други пеперуди си казват, сега тия са отровни, аз не съм отровен, ама дай, аз ще го издавам този сигнал и те ще си мислят, че съм отровен. И става някаква много сложна работа. Обаче в един момент всъщност една пеперуда започва да издава един сигнал, който не просто казва, че е отровна. Той сигнал изцяло блокира ехолокацията
могат по никакъв начин да получат обратна информация. Все едно, че на нас някой много рязко да ни светне с един фенер в лицето и в очите. Да, това е информация, която ние по принцип приемаме светлината. Нали? Това е основната информация, която приемаме, но когато е твърде много, просто не може да се оправим с нея. И всъщност това е този така наречен тайгър мод, което тигров молец, мисля, че на български може го преведем смело. Всъщност това се случва. Обаче има едно друго животно. Едно животно, което използва своята... Което не му... Как да кажа, което си има друга работа. То си пее любовната песен. Обаче, използвайки тази любовна песен, то всъщност отново създава един такъв ярък звук, който... Не звука ми, това лъч, който, нали, си говорихме преди малко. За той всъщност използва бращата си песен, която е толкова сложна, че тази брашна песен всъщност блокира ехолокацията на прилепите. И това, единственото друго животно, освен тази нощна кукуруда, е моят скакалец разполен сидо. И всъщност аз по време на своята докторантура успях да открия, че този скакалец, използвайки брашната си песен, обикновено най-голямата слабост на насекомите, той всъщност създава щит около себе си, като междузвездни войни, който го пази от хищници. Мисля, че страхотно се получи наистина с този последен въпрос. Успяхме да засегнем всъщност най-интересната част от резултатите на твоето изследване, което наистина засяга не само един вид скакалец, един вид прилеп, но си е с фундаментална значимост в екологията и въобще взаимоотношенията и поведението на животните. На мен лично това ми е много вдъхновяващо. Разбира се, трябва да си представя, радвах се, че хората нямат уши на задниците. Мисля, че да би изглеждало добре. Виждам, че няма повече въпроси в чата, или ако иска някой в последния момент да зададе, ние понеже сме приказливи, бихме могли да останем и да отговорим. Ако не, благодаря страшно много на Тони, за мен наистина беше много голямо удоволствие. Благодаря на всички хора, които се включиха и които зададоха своите въпроси, това, което направи нашата дискусия интересна. Надяваме се да ви видим и на следващи наши събития, както виртуални, така и на живо. Египетски плодоядни прилеп има в Природонаучния музей. Можете да отидете да го видите, когато отвори, или да разгледате новите ни изложби. Тони, ти имаш ли нещо да добавиш? Просто исках да ти благодаря. За мен наистина аз съм толкова щастлива, че не просто имам работата, която обичам, а имам такива прекрасни хора около себе си. И това е наистина най-хубавото вдъхновение, което човек може да има. Искам да благодаря най-вече на Гери и на целия екип на 36 маймуни, защото за пореден път успяха да ми отвеят мозъка на някъде и да ме накара да се замисля за много неща. Добре, благодарим на всички още веднъж и хубава вечер! Чао-чао! Чао-чао!